Здравейте, добри хора, играчи, професионалисти, аматьори, ракове, догове, суки и прочее. Аз съм DJ Raider, боже, не мога да си кажа ник, аз съм DJ Raider, средностатистически 4K нуб, но иначе голям почитател и любител на Dota. Обичам да играя, да гледам, да чета и да се интересувам от тази, може би, величествена игра. И точно за това реших да се опитам да направя това нещо, а именно кратки видеогайдове за начинаещи Dota играчи. Видеята ще включват първоначално кратко описание на това как и какво е Dota, какво има по картата на Dota, любопитни и лесни места за поставяне на очички, последствие кратки видеоматериали, отнасящи се за различни геройчета, тяхните магии, роля, как биха могли да бъдат полезни на своя отбор. Изборът на герой, следващото видео, както последващо и последващо, ще е на базата на скила, който изисква дадено човече. Като мисля да започнем от лесните съпорчета, тъй като наскоро попаднах именно в бракета, за който ще се отнасят тези филмчета, или както аз обичам да му викам, бракета на смъртта, а именно между 1 и 3 000 ММР. В този бракет установих, че колкото и по-добре да играеш, когато съпортът ти взима фарма с магийки, убеждавайки те, че му трябват пари за лардове, играта ти става много по-сложна. Знам, че може би ще бъда критикуван, обиждан, спамен, подиграван, поругаван, може би похвален, не знам, това комюнити е доста токсично, но въпреки всичко това, много желая да направя точно такива видеа, поради проста причина, че реално да, като влезеш в YouTube и като напишеш гайд, за даден герой ти излизат 4 гайда, един от които е на руски, един на английски, евентуално на немски или пък френски език, в което няма абсолютно нищо лошо. Единственото лошо е, че ние, българското комюнити, което претендираме и се биеме в гърдите колко сме добри, колко сме велики, непобедими и така нататък, всъщност нямаме един плеер, който да е седнал и да се опитал да направи нещо такова, което в известна степен е доста обидно, ако си замислите. В смисъл, има достатъчно плеери, които заслужават внимание, има и достатъчно скилнати, много по-добри от мене българи, които биха могли да отделят по 5, 10, 15, 20 до 25 минути дневно и да пускат по едно такова епизодче всяка седмица, но тъй като никой от тях може би не иска да се наеме, може би няма време или може би какви са пътия, че ще им обяснявам, не знам, но точно заради това реших да се опитам аз да направя това нещо. И така, с това свършва моето скандално кратко представяне и очаквайте скоро още интересни филмчета, свързани с нашата любима игра. Надявам се всяко едно клипче да ви помогне да импрувнете собственият си скил и да покорите някой друга MMR точица. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви кефи, споделяйте с приятели. Палче нагоре, палче надолу и коментар, че независимо какво е то, всичко би било от полза. Благодаря и приятен ден!